госпожо Пешо, пръдна. Сори, Аначкова, вчера ядох боб. Ще има още много гърмежи. Ил, отврат. Аначкова, пак ли правиш циркове? Ревеш ли? Не, госпожо, Пешо пуска газ след газ и ми люти на очите. Аначкова, чуй нещо мощно. Не. Ил, какво си ял, бе? Аначкова, от 7 сутринта реши ни тормозиш с кринж видеята ти в TikTok. Какво искаш? Развали ми видеото. И ако искаш да знаеш, тази песен е на ни бавняри в TikTok и е супер хит. Така че задължително трябва да направя видео, не за да изкарам последователи и лайкове. И заради теб, сега трябва да го правя наново. Госпожо, какво е това осветление? Тук да не сме в някаква пещера. Пуснете някоя лампа или пак пестиме тока. Мале, Аначкова, какъв е този градински мъркуч, където го извади? Какъв мъркучкви 5 лева, бе, мила? Това е фенер. На нас тиктокерите ни трябва хубаво осветление. Аначкова, стигаме осветява с този градински фенер. Прибери го веднага и да го хвърлям през прозореца. Да. Прибирам си го. Аначкова, до кога ще ни го причиняваш? До кога ще си мислиш, че си тиктокър? Имаш само един последовател и той е майка ти. Моля ти се, сядай веднага да пишеш.